Ce сът на новините? Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Докато се чудим как да спасим бетонния мост, железопътния може да падне. Здравейте, пловдивчани, вие сте с добрите и лошите новини от днес, 4 декември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. В областната управа се проведе среща, на която бе обсъдено състоянието на речните легла и отводнителните канали в границите на община Пловдив. Срещата бе по инициатива на Йордан Ставрев, заместник кмет обществен ред в община Пловдив. В нея участваха областният управител Дани Каназирева, ресорните заместник кметове на община Пловдив, районните кметове, представители на пожарната безопасност и защита на населението Пловдив, РИОСВ и други. Областният управител Дани Каназирева обясни, че е належащо да се премахне стария стоманен ЖП мост на река Марица на линията Пловдив-Бургас в най-източната част от землището на Пловдив. Съоръжението е с силно компрометирани устои, но по него преминава магистрален водопровод. Това е и причината мостът да не бъде разрушен, въпреки че има изграден нов за железопътната линия. Според Дани Каназирева, от ВИК имат готов проект, осигурено е финансиране, но чакат от НКЖИ, през което да извършат преместване на водопровода, за да бъде премахнато след това и съоръжението. В противен случай има реален риск стария мост да рухне в реката, да скъса водопровода, което ще причини големи щети и може да остави без питейна вода жилищен район Тракия. Според експертите в областната администрация е необходимо да се обърне внимание на река Първенецка, в участъка, където водата се отклонява в гребния канал. Изградените преди години три последователни бетонови бента имат нужда от проверка на хидравличната проводимост и ново решение, което да предотврати риска от скъсване и наводнение на Пловдив, включително и на квартал Прослав. Пълният текст на решенията може да прочетете в сайта ни potivi.eu. На утрешната сесия на Общинския съвет ще бъде избран още един заместник-председател – Ангел Иванов от БСП за България. Общинският съветник от БСП инженер Йордан Василев пък внася питане относно ефективността на Центъра за управление на трафика. Основният въпрос в питането е – колко умни са умните светофари? И за какво са изхарчени 5 милиона лева? Всички въпроси от питането може да прочитете в сайта ни potivi.eu. Няколко снимки от Фейсбук групата Забелязано в Пловдив. Така, според Костадин Динчев, е изглеждал Пловдив тази сутрин. Красота! Мал шанс! Не паркирайте до Стари Тополи, да не ви се случи ето това. Снимката е на Данио Гризлито. Йордан Попов твърди, че тази играчка в един магазин струва 59 лева, а в друг 109 лева. Пазарна економика. Обикаляйте и проверявайте. Първолета Илиева търсила къде в магазина са изложени гумите, намерила етикета по 82 лева парчето, посегнала и се оказало, че това не са гуми, както виждате. Времето е спряло, документира Гошо Илиев. Въпросът е от кога е спряло, от времето на Тотев или го е спрял новия кмет? Две момчета са задържани във второ районно управление след бързи полицейски действия вчера. Към 20 часа в районното управление постъпил сигнал от 67-годишен мъж от областния град, че лекият автомобил Opel е противозаконно отнет. При разследващите потърпевшият обяснил, че посегателството било предшествано от влизане с взлом в жилището му, откъдето липсвали ключовете на колата. При организираното незабавно издирване същата вечер криминалистите установили извършителите – 21-годишен пловдивчанин и 18-годишен жител на Смолянско село. Двамата са задържани за срок до 24 часа.
Кога най-после кметът Здравко Димитров ще се срещне с протестиращите срещу строежа на ПМК в район Южен? Питат зрители от Кючука. Отговор по-късно в емисията. Управленските иновации в Пловдивската община се следят внимателно в различни локации и даже има опити да се копират. Идеята да има 9 заместни кметове е направила впечатление първо на Бойко Борисов. На днешното заседание на Министерския съвет той е възложил на Томислав Дончев да изготви до следващата сряда нова структура с 9 вице-премиери, а не както 4 досега. Само 2 часа по-късно Доналд Тръмп е написал в Твитър, че има намерение да назначи още 8 вице-президенти. За да се провеждат общи летучки обаче, трябвало да се разшири овалния кабинет. От областната дирекция на МВР са взети всички необходими мерки за опазване на обществения ред и недопускане на пътни инциденти по повод 8 декември. В Пловдив и региона полицейското присъствие около увеселителните и питейните заведения, където ще има празнуващи студенти, ще бъде засилено. И в случай на необходимост, младите хора ще могат веднага да се обръщат за помощ от силите на реда. На предварителни срещи с собствениците и управителите на обектите, както и с представители на охранителните фирми, са разменени контакти за бърза реакция при необходимост. Проведени са инструктажи и стриктно ще се следи в заведенията да не се допускат непълнолетни посетители с огнестрелни и пиротехнически изделия. Утре от 11.30 в заседателната зала на община Пловдив кметът Здравко Димитров и заместник кметът архитект Невена Балчева ще се срещнат с инициативен комитет, излъчен от протестиращите в район Южен. Поводът е несъгласието на живущите с плановете за инвестиции и строеж на частния имот, който се намира в пространството, заключено между булевард Никола Вапцаров 67-87 и улица Македония 75-93. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши новинарската ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт PoTV.eu. Търсете ни във Facebook и YouTube. Очакваме ви и там. От новинарският екип и от мен Ивайло Червенков, приятни часове с програмата на PoTV.